В близките дни във Варна трябва да бъде създаден специален кризисен пункт, в който бягащите от войната украински граждани ще могат да получат помощта, от която се нуждаят, съобщи областният управител Благомир Коцев. Целта е да се постигне възможно най-добрата координация на усилията на българските институции, неправителствени организации и граждани, които оказват подкрепа. В момента се търси подходящо помещение, в което да бъде обособен кризисният център. Един от сериозните проблеми е, че бягащите от войната разполагат само с украински пари или въобще нямат финансови средства. Това е голямо предизвикателство. Това е един от въпросите, който трябва да бъде решен. Те имат нужда от пари, имат нужда да обменят гривни в България, съответно трудно се конвертират, така че нещо, което трябва да бъде решено на национално ниво, е това също. От областната организация на Българския червен кръст във Варна посочиха, че вече са започнали две кампании в помощ. Едната по набиране на пари, а другата за материални средства от първа необходимост. Български червен кръст стартира две кампании. Едната е за набиране на материални дарения. Това са нови дрехи, мъжки, дамски, детски обувки, завивки, постелъчно бельо и хигиенни материали. Във всяка една от 28-те областни организации на Български червен кръст страната могат да се приемат дарения. За Варна това е на улица Братя Шкорпил, номер 3. От 8.30 до 5, без почивни дни, нашите доброволци са на пунктовете. Пари могат да бъдат дарявани по банковата сметка, която днес е обявена на страницата на организацията на Български червен кръст. Отрези и коментираха, че очакват указания от Министерски съвет по какъв начин да бъдат проследени влезлите на наша територия украински граждани за COVID-19. Към момента, заради сложната ситуация, те преминават границата без тестове. За тестове на COVID в момента не им се извършват на границата. В момента ни се влизат само с документи и транзитно преминаващи. Украинските граждани, които са потърсили подслон и са настанени в различни хотели в района, са около 100 души, но всеки ден пристигат нови автобуси и не са малко хората напуснали Украина с лични автомобили, посочи още областният управител Благомир Коцев.